ايه ده؟ ده добър вечер на всички. Аз съм Гиш Борец. Девиза на Бореца е дайме да се бори, не да говори. Още искам да пожелая от мое име и на моето семейство на тази баба двойка, благолетието на орлите, любовта на кълъбите и плодовитостта на зайците. Да имат две момичета и две момчета. Са живи и здрави и много успехи в съвместния живот. Браво! Wow.
Thank you.
Ако Бога мата. Ребятки, дай голову.
I'm not.
Спасибо.